Той е крас полицай, човек. Как не му вчера мислих да му пиша да ева малко? Той е човек. Ау! Що го идел? Бягай, защото той са скоки зад тук нагоре. Какво става, Красио? Харе! Чиним са, кой идва отзаре? За много години. Много години. Здравей. Внимателно. Качи се на КТМ, мамам стара. Какво стана дерзечето, бе? Дерзечето се подава. Те ли, бе? Сам ли си? Да, аз не съм го пробвал, но това е... Сипам! Мигале? Мигале? Колко каза? Здравата пуска надолу. Какво стана, че дерзета уже викаше много ми добре това. Тежак му идва. Тежак. Кой ми каза тежак му идва. Той беше, караш CRF, дето и 100 кила, 110 кила. На него му и тежак. Ти с 20 кила отгоре, сега КТМ пак му сложиш далеко. Тежак му идва дерзета, макар че той не е малък, за кому и тежак. Аз не мога го разбера, ба. И явно иска по-лек.